Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев и ви каня на събитие, което организираме тази неделя, 5 юни, в град София. Събитието се казва Постът, теория и практика. Идеята ни е да проведем това събитие с цел да се даде повече конкретна и практическа информация за тази практика, наречена пост. Най-вече ще разгледаме двата вида пост – сух, абсолютен, и воден. Сух означава, когато човек не приема нито вода, нито храна, а воден, когато приема само вода. Вярваме, това е важна тема. За някой, който не е правил тази практика, може да звучи така малко страшно, строго, но от друга гледна точка това е нещо, което преди няколко десетки години са правили много-много хора. То е било една масова практика. Разговарял съм с различни хора, които прилагат поста, и съм чувал много-много чудесни резултати. Изпълнил съм се с благодарност, че изобщо е можела да стигне тази информация и до мен, и тази практика също да я прилагам. Много е хубаво, когато срещнеш някой, който си е излекувал някакви проблеми, спрял е хапчета, които е приемал десетки години, или дори се движи свободно благодарение на тази практика, изчистил е камъни от бъбреци, от черния дроб, жлъчката. Разбира се, поста има и други добри резултати, като той не е магическо средство, но е може би едно от най-лечебните средства, защото всъщност тогава ние оставяме природата да ни лекува. Идеята е да бъде кръгла маса. Кръстихме го кръгла маса, защото си представяме програмата да протече по този начин, че след всяка една лекция да има достатъчно време и възможност, който желае да зададе въпроси, да направи изказване, да се включи, т.е. да се опитаме да създадем малко повече общност. Това вече се случва в интернет. Има много хора, които постим и споделяме тази практика. Сега ще се опитаме това нещо да го направим и на живо. Лекторите, които сме поканили, ще споделят личен опит. А Георги Костов, вие може би него го познавате от доста видеа, които сме правили с него, от Facebook групите, той ще сподели информация и за същността, теорията на поста, и разбира се и за практиката. Вярваме, ще се получи едно полезно и хубаво събитие, но за да бъде още по-хубаво, ще се радваме тези, които дойдат, да се включат и те. Така ще го обогатим, ще стане още по-живо. Идеята ни е да направим и видеа за всички тези, които няма да могат да дойдат. Разбира се, ще се радваме и на тези, които ще дойдат, защото до някъде благодарение на това ще се проведе това събитие. Заповядайте на 5 юни от 10 до 18 часа в център Идея Вита на улица Ленин 64 в град София. Център Идея Вита, за тези, които не го знаят, е един много хубав център, в него се случват най-различни събития. Намира се в близост до булевард България и улица Нишава. Малко повече ще се спра на програмата. От 10 до 18 часа звучи много време, но сме предвидели да има почивки, да има повече време за изказвания и дискусии. Ще започнем с поделянето на лични опитности и преживявания. Винаги личният опит е нещо, което привлича. И то привлича, когато някой на нас не споделя личен опит, защото той го разказва много истински, понеже това не е само една теория, а е нещо преживяно.
В сайта Здрав живот сме споделили различни материали от хора, които постят видео, писмено, и всяка една от тези споделени опитности е вълнуваща, защото показва как човек се приближава с усилие на волята, с разумност и с практични действия се приближава повече до целебните сили на природата. Това е чудо. В днешно време имаме нужда от такива примери и, разбира се, не да оставаме само в примерите, а и ние да приложим мъничко. След следващата точка в плана е въведение. Тук Георги Костов ще ни въведе в поста. Ще стане въпрос за същността на поста, процесите, ефектите, как протича поста, каква е предварителната подготовка за поста. Има едно правило на 5-те пъта, цитирам Георги: предварителната подготовка предпазва от пълен провал. Разбира се, нашата цел няма да бъде да се предпазим от пълен провал, ами ще бъде още по-висока. Да проведем поста добре, така че да имаме ползи, да бъдем по-здрави и по-чисти. Следващата точка е как да си направим индивидуални програми за прочистване и самолечение. Това е въпрос, който може би всеки редовно постещ в един момент си задава. Апетита идва с яденето, а поста с практиката. Кога и къде да постим? Влиянието на биоритмите и заобикалящата среда. Все важни теми. Ще разгледаме и здравословното отслабване и напълняване чрез пост. Постът, за разлика от някои други методи, има дълготраен ефект. С него може да регулираме добре теглото си. И ако сме се отклонили в една или в друга посока, да се върнем в хармонията на природата. Края на деня ще разгледаме и темата за допълнителните методи и техники, които подпомагат поста. Това е тема, която като усвоим и приложим знанията, които ще ни донесе, може да направи поста по-ефективен, което е една от целите ни. Ще завършим с приключването на поста, захранване, отпостване. Ще се надяваме да стане хубаво, полезно събитие, което да открехне още малко вратата към здравето. Заповядайте! Билети за семинара може да си купите предварително, ще видите линкове за това, или в деня на семинара. Цената е 12 лева. Надявам се това видео да отговори на някои въпроси, да ви е станало по-ясно какво смятаме да правим. Изпращайте добри мисли да се справим добре, защото като се справим добре, това ще е за всички. До нови срещи и всичко най-добро!